трябва да се разбере истината за транспортния проект. Кой подписа окончателното плащане за близо 8 милиона и 200 хиляди лева? Кой подписа приемо-предавателните протоколи за свършена работа? Година и няколко месеца таблата не работят. Голяма част от тях в града. Едновременно с това трябва да разберем защо е подписан протокола, поради причината, че по този начин са вързани ръцете на общината и не може да се изискат неустойки в размер на близо 82 000 лева на ден. В момента ситуацията в града е, че голяма част от таблата не работят, малкото, които работят, не работят коректно. В този смисъл ние давахме пълна подкрепа за този проект, защото гражданите на Пловдив заслужават да имат такъв транспортен проект, поради причината, че се облекчава и трафика в града. Но тук насетне подкрепата ни е свалена и смятаме, че за това действие се заслужава тежка наказателна репресия. Половината пари са разплатени преди да е свършена работата, останалите пари са разплатени, окончателното плащане в нарушение на договора, при положение, че ако не се лъжа, в член 9 на договора пише, че плащане се извършва след като таблата са пуснати в експлоатация, в това число и системата за електронно таксуване, а това не е свършено. Ние сигнализираме от началото на 2016 година за това непрестанно. В края на миналата година изпратихме сигнал до управляващия орган, който е компетентен да наложи санкции по въпроса. Аз прекрасно разбирам, че централната администрация е разкрачена между това да брани Тотев и едновременно с това да каже истината. Тоест, там се правят едни 4 констатации, които касаят, че наистина има нарушения в транспортния проект, таблата по спирките не работят, като в писмото пише от управляващия орган, че в рамките на месец декември ще се осъществи проверка. Ние не сме осведомени от общината за тази проверка, не знаем състояла ли се, не се ли е състояла и какво касае тя.